Дом, дири, дом, дири, дом, дири, дом. Как Пак е на една. морето? Ей, морето, 2016 България. Ой! Тук сме ви приготвили едно нещо с шеф. Ей, как е на морето? Хубави хора, пълен тъжак. Хубави хора, пълен тъжак. Хубави хора, пълен тъжак. За теб, Ивак. Пълен тъжак. Хубави хора, пълен тъжак. Браво бе, Ивак, пак така направи, вместо да оставаш тъпи коментари. Не може ли да караме, така ли? Само да ти кажа, че по-далече сме от твоя гъста плажа. Ние тук сме БГ партия и се бориме за равни права за всичките тъпи латиновски лайна да не дишат по писата снега. Йо! В карането Саша ти е бог, а аз съм ти цар. И заедно с него ти забъркахме един цяр, за след като тебе, да не стане малко по-добре и да разбереш как от хубаво момче стана Пълен тъжак. ташак, брат, ташак. Пълен ташак си, Ивак. Дай нам. Юнак. Мечо. Виска ти праща много здраве, ей, не мога пеме, ама те храниме, ей. Бара-бара. Тан-тан-на-на-на. Бара-мана, Тан-тан-на-та. мана-мене, Яшми лайната. мана-мана, Лайната, пълен лайната. ташак.